Някъде там, скрити в необятния космос, има планети, които са толкова странни, че дори научната фантастика не би могла да ги измисли. За пръв път учени откриват чужди светове извън нашата слънчева система. Места, където ледът е горещ, а дъждът е от желязо. Те са неизследвани, неземни и непредвидими. Сред тези удивителни нови светове, учените се надяват да направят своето най-голямо откритие. Най-странните планети. 6 март 2009. Последни проверки преди полет на ракета Делта 2. Това е началото на една изключително амбициозна мисия. Космическата обсерватория Кеплер търси подобни на Земята планети в един район с 100 000 звезди. Това е кулминацията на едно пътуване, което започва преди повече от десетилетие с едно от най-впечатляващите научни открития, правени някога. През 1995 швейцарският астроном Мишел Майор и неговия екип извършват рутинно наблюдение на звезди в съзвездието Пегас, отдалечено от нас на 50 светлинни години. Но уредите показват нещо странно. Една звезда силно се клатушка и трепти. Открихме, че скоростта на една от звездите се променя във времето. Какво може да бъде толкова мощно, че да безпокои една звезда с големината на нашето Слънце? Майор дава радикален отговор. Планета. Но никой досега не е откривал планета около подобна на Слънцето звезда. Проблемът при откриване на планети около други звезди е този, че когато една планета обикаля около близка до нас звезда, тя се губи на фона на ярката звезда. Въпреки съмненията, Майор вярва на своите данни и е убеден, че трептенето е предизвикано от гравитационното поле на една обикаляща около звездата планета. Когато прочетох твърдението на Мишел Майор, бях твърде скептичен. Имаше много лъжливи твърдения за първата планета, открита около друга звезда. Помислих си, момчето ми пак се започва. Реших да наблюдавам звездата през 4 последователни нощи и бях шокиран да видя, че тя трепти точно така, както беше казал Мишел Майор. Мишел Майор и неговия колега Дидие Келос обявяват своето откритие. То разтърсва научната общност. Те бяха открили за пръв път неопровержимо доказателство за съществуването на планета около подобна на Слънцето звезда. Планетата официално е наречена 51 Пегаси Б, но е известна с името Белерофонт, в чест на героя от гръцката митология Окрутил Пегас. Това е планета, която разбива установения ред. Белерофонт се пече на плъмтящата звездна светлина. Температурата му е почти 1000 градуса по Целзий. Масата му е близо 150 пъти по-голяма от тази на Земята. Това е един газов гигант, подобен на Юпитер. Един газов гигант е планета, изградена предимно от водород и хелий. Само външните слоеве обаче са газообразни.
В нашата слънчева система няма подобно небесно тяло. Това е напълно нов клас планета, която учените наричат горещ Юпитер. Горещ Юпитер е горещ като лавата, която излиза на повърхността на Хаваите. Много горещ. Земята се намира на комфортно разстояние от 150 милиона километра от Слънцето. Този горещ Юпитер е 100 пъти по-близо и поради това получава 10 000 пъти повече слънчева светлина. Ако това е звезда, а това горещ Юпитер, то той се намира на разстояние от 3 до 4 звездни диаметъра от нея. Това е 1, 2, 3. Ето, толкова близо ще бъде един горещ Юпитер до своята звезда. Заради приливното въздействие на звездата, планетата е постоянно обърната към нея с едната си страна. Едната страна е постоянно светла, а обратната страна е постоянно тъмна. Ако трябваше да бъда на един горещ Юпитер, бих искал да съм на тъмната страна, надявайки се малко от топлината на другата страна да достига до мен. Промените в температурата правят атмосферата на Белерофонт изключително ветровита. Нагорещения от звездата въздух се издига, а на негово място идва студен въздух, точно както това се случва на Земята. Скоростта на вятъра е 1000 км в час. Много повече от това, което бихме издържали. Огромната температура прави невъзможно съществуването на водни пари, но това не означава, че няма дъжд. Твърде е горещо, за да се образуват водни облаци. Вместо това биха могли да съществуват облаци от желязо. Железните пари могат да съществуват при далеч по-високи температури, отколкото водните. Поради това, нещата могат малко да загрубеят. Трябва да разполагате с много як чадър, защото желязото ще го покрие много бързо и ще го направи доста тежък. Направо ще го смачка. Небето отгоре е изпълнено с танцуващи цветни завеси. Заредени частици от близката звезда създават сияния, които са много по-ярки от северните сияния на Земята. Има нещо друго уникално в новооткритата планета. Белерофонт обикаля своето слънце много бързо, само за 4,2 дена. Никоя от планетите от нашата слънчева система не прави това за толкова кратко време. За учените, малката орбита е предизвикателство към утвърдените представи за това как се формират планетите. Фактът, че планетата обикаля за 4 дена, ме озадачаваше силно, но една нощ се събудих и си казах, това трябва да е доказателство, че планетите мигрират към вътрешността. Те не стоят на едно място. Решението на загадката е в начина на образуване на планетите. Планетите са вторичен продукт от образуването на звездите. Когато се формират около звездите, има пръстен от прах и отломки. От тези отломки се изграждат планетите. По-голямата част от това, което знаем, дължим на космическия телескоп Хъбъл. Той е насочен към региони като Игъл Небюла. Този междузвезден облак е осеян с рушащи се дискове, съставени от прах и газове. В центъра на всеки диск израства гигантска буца. Температурите достигат до 10 милиона градуса по Целзий. Вихрят се същите ядрени реакции, които дават сили на нашето Слънце. Ражда се звезда. Радиацията от звездата генерира звезден вятър, който издухва останалите отломки и прах. Част от тази прах остава да се върти около новата звезда.
В продължение на милиони години прахта се слепва. Образуват се буци, които растат и се превръщат в астероиди, а астероидите растат и стават планети. Тези планети мигрират в диска, докато не се установят на стабилна орбита. Ето защо Белерофонт е толкова близо до родилата го звезда. Но един наскоро открит свят е намерил своята стабилна орбита на място, на което никоя планета не би отишла. През 2001 телескопът Хъбъл е насочен към една неизвестна звезда на около 150 светлинни години от Земята, в съзвездието Пегас. Това е същия район, в който 6 години по-рано е открит Белерофонт. Хъбъл преследва един друг горещ Юпитер, открит от астронома Джеф Марси, но този се различава от Белерофонт. Вероятно сте чували за планетата HD 209495b. Ужасно име. Ужасно име за ужасно място. Някои наричат HD 209495b Озирис по името на египетския бог на смъртта. Озирис е над 200 пъти по-масивен от Земята. Той е мигрирал на опасна близост до своето Слънце. Само на 6,5 милиона километра от плъмтящата слънчева повърхност, Озирис се пече в един планетарен ад. Средната му дневна температура е над 1000 градуса по Целзий. Забравете за глобалното затопляне. Това е глобално пържене, в резултат на което Озирис губи всяка секунда около 500 000 метрични тона въздух. Има изтичане на газ, постоянен поток от водород и хелий, който е образувал огромен облак около планетата. Неговата атмосфера изтича в космическото пространство. Учените размишляват върху колосалната диря от газови спирали, проточила се зад планетата на хиляди километри. Озирис представя на астрономите безпрецедентна възможност. С помощта на Хъбъл те анализират раздуващата се атмосфера на чуждата планета. За първи път можем да кажем какво съдържа атмосферата на планета извън Слънчевата система. Изненадващо, Хъбъл открива много от необходимите за живота основни елементи. Натрий, въглерод, водород и кислород. Но Озирис е твърде горещ за живот такъв, какъвто ние познаваме. Възможно е да има други форми на живот, виреещи добре при по-високи температури. Но на един горещ Юпитер няма солидна повърхност, така че този живот би трябвало да е под формата на малки микроби, плуващи в аерозоли. На Земята има форми на живот, които се носят из атмосферата, но той не се е зародил там. Почти сигурно е, че на горещите Юпитери няма живот. След откриването на Белерофонт през 1995-та, астрономите са намерили още много горещи Юпитери. Но условията на тези светове правят невъзможно зараждането на живот. Въпреки това, един от тези газови гиганти е планета, която противоречи на законите на еволюцията. Астрономът Джеф Марси открива нещо шокиращо, свързано с една планета, която обикаля около звезда, наречена 16 Cygnus b. Тя се намира на около 70 светлинни години от нас в съзвездието Лебед. Планетата се движеше по една издължена орбита. Тя се доближаваше и отдалечаваше от своята звезда. Това беше в противоречие с нашите очаквания, основаващи се на положението в нашата Слънчева система.
Тук всички планети се движат около Слънцето в почти кръгови орбити, като в канали на грамофонна плоча. Като огромно йо-йо в космоса, този газов гигант се свива и разтяга през своята слънчева система. Това е все едно Земята да се доближи с повече от 40 милиона километра до Слънцето, след което да мине покрай Марс в посока към Юпитер и това да става всяка година. Подобно на всички газови гиганти в нашата слънчева система, тази йо-йо планета навярно има цяла свита от луни. Марси предполага, че една от тези луни би могла да е подобна на Земята. И тук вече става интересно. Представете си една скалиста луна с езера, океани, а защо не и потоци и водопади? Луната обикаля около своята планета, а двете заедно около тяхното Слънце. За разлика от безатмосферната земна луна, тази луна е един свят с крайни сезони. Причина за сезоните на Земята е наклонът на земната ос. Тук те се дължат на изтеглената орбита. Планетите на тези издължени елиптични орбити понасят ужасни промени в климата през годината. Когато е най-близо до Слънцето си, тази йо-йо планета и нейните луни попадат в огнен ад. Започва лятото. Атмосферата на подобната на Земята луна се раздира от бушуващи бури. Ураганите от пета категория на Земята са слаб полъх в сравнение с чудовищните вихри, които се формират тук. Водата се изпарява и облаците се сгъстяват. Температурата се покачва драматично. Водата и газовете се прегряват. Океаните завират и се превръщат в пара. В разгара на лятото, цялата луна се задушава при температури по-високи от 400 градуса по Целзий. Това е най-голямото приближаване до звездата. Обиколката трае 26 месеца, а летният сезон продължава само 2. Но какъв сезон само? Планетата започва да се отдалечава от огнената пещ. Температурите падат до нива, които за нас са умерени и комфортни. С настъпването на есента, на изгорената луна започва да вали дъжд. Сухите океански басейни се напълват и надигащите се води формират нови брегови линии. Йо-йо планетата и нейната луна заспиват в дълбокия мраз на зимата. Сега, на повече от 320 милиона километра от звездата, дневното небе е тъмно. Температурата пада до минус 160 градуса. Океаните замръзват, а полярните ледени шапки покриват цялата лунна повърхност с ледена завивка дебела няколко километра. Зимата е дълга и продължава 17 месеца. С идването на пролетта, Слънцето заема видно място в небето над нещастната луна. Ледът започва да се троши и да се топи бързо. В бурните и бързо надигащи се океани се появяват айсберги. През 2 прекрасни и къси периода, по време на пролетното топене и есенните дъждове, климатът на тази приличаща на Земята луна е мек и комфортен.
На разстояние около 150 милиона километра от звездата, почти колкото е между Земята и Слънцето, елиптичната орбита на тази планета и нейните луни пресича област, която учените наричат точната зона. Тук условията за живот са страхотни. Ако сте твърде близо до звездата, е прекалено горещо. Ако сте твърде далече, тогава ще бъде доста студено. Но ако сте точно по средата, тогава всичко е точно. Всяка звезда има точна зона. Къде се намира тя, зависи от големината и температурата на звездата. В нашата Слънчева система вътрешната граница е маркирана от Венера, а външната от Марс. Изпълнената с живот Земя е точно в средата. Йо-йо планетата преминава през точната зона 2 пъти в годината. 3 месеца и половина през пролетта, когато тя се е устремила към звездата, и 3 месеца и половина през есента, по пътя и към студените простори на космоса. Може ли животът да оцелее в условията извън точната зона? Биха могли да съществуват форми на живот, достатъчно находчиви, за да спят зимен сън, както някои животни на Земята през зимата. Ако ви звучи фантастично, помислете си за приливните зони на Земята. В тези зони животът се развива близо до брега, въпреки приливите. Водата приижда и покрива много от животинските видове. При отливите водата се оттегля, но въпреки това тези видове оцеляват. Странният цикъл на орбитата на Йо-йо планетата създава краткотрайни условия, подходящи за живот, но също така и за смърт. Някои далечни планети са дори още по-странни. Представете си планета, която не обикаля около звезда. Учените предполагат, че нашата галактика е пълна с немирни планети, които се носят без посока из тъмните улички на междузвездното пространство. Това са осиротели планети, прокудени от своите слънчеви системи от хаоса на планетарната миграция. Астрономите ги наричат Планемо. Планемо е планета без звезда. Тя се лута без спир из галактиката. Каква сила е необходима, за да бъде изритана една планета от Слънчевата й система? Когато се формира нова звезда с планети около нея, много от тези планети си взаимодействат посредством своите гравитационни полета. Привличат се и се отблъскват. В даден момент някоя от тях е изхвърлена от системата. Ако за нещастие сте жител на планета, която е изхвърлена, вследствие на сблъсък или нещо подобно с друг голям обект, вероятно бързо ще излезете от обитаемата зона. В нашия Млечен път има стотици милиони такива изгубени чудни планети, които си нямат звезда, която да ги топли. Студ, тъмнина и тишина. Планемо нямат слънце, затова са светове без дни и години. Те будуват в една вечна нощ. Планемо са самотни скитници. Те са стражите на галактиката. Но това, че се носят в пространството, не означава, че са мъртви. Ако Планемо е изграден от скали, на него би могло да има живот. Един малък скалист Планемо без атмосфера ще спи в дълбок студ, много по-голям и от най-студения зимен ден на нашия южен полюс. Но един Планемо, достатъчно голям за да запази атмосферата, съхранява топлината, генерирана при неговото образуване. Това е абсолютен парников ефект. Топлината и енергията идват от стопеното ядро на самотната планета.
Ако планет му е газов гигант като Юпитер, може да притежава система от луни. Гравитационното привличане между него и луните създава триене, което поддържа вътрешната топлина на луните. На тези луни би могъл да съществува живот. На Йо, луната на Юпитер, има вулкани и много топлинна енергия, генерираща се от взаимодействието с Юпитер и останалите луни. Би могло да има едноклетъчни организми, подобни на обикновените земни бактерии, но не и сложни форми на живот. Без Слънце, което да обезпечава фотосинтеза, тези мънички организми си доставят енергия от химическите елементи в почвата. На Земята съществуват подобни условия. Дълбоко в минни шахти в Южна Африка са открити цели колонии от бактерии. Те нямат достъп до кислород и светлина и оцеляват единствено благодарение на химическите вещества в околната им среда. Метаболизмът им е крайно забавен. Те се възпроизвеждат веднъж на 1000 години. Ако на един тъмен планемо има живот, това биха били организми като тези, останали от времето, когато планетата е била млада. И докато планемо са потънали в дрямка, един свят е разтърсван от хаотични промени, още от зората на времето. – 2003 година. Астрономите потвърждават съществуването в съзвездието Скорпион на една реликва от самото начало. Повечето от откритите планети извън нашата Слънчева система се намират на основния диск на нашата галактика. Но тази планета е кацнала високо над равнината на Млечния път, в един клъстър с почти 10 000 праисторически звезди. Тази планета B162026 е повече известна с неофициалното си название Матусаил, по името на най-стария персонаж в Библията. Планетата е наречена Матусаил, защото тази група звезди е на около 12 милиарда години. Земята е един планетарен тинейджър в сравнение с Матусаил. Приблизително 8 милиарда години преди формирането на Земята, Матусаил е млад газов гигант, заобиколен от луни, на които бушуват бури. Минава цяла вечност и ветровете и бурите стихват. На планетата се възцарява спокойствие. Изведнъж на небето се появяват две звезди. Това са изгасналите ядра на мъртви звезди, обитаващи клъстера. В гъсто населения с космически обекти сферичен планетарен клъстер, звездите се сблъскват. Една звезда напуска своята система, а друга заема мястото й. В един космически гравитационен танц, подобен на миграцията на планетите, една от звездите е изхвърлена и е заместена от родната звезда на Матусаил. Матусаил е вече планета с две слънца. Всеки ден има 2 изгрева и 2 залеза. Всеки облак и всеки обект хвърля 2 сенки. След време, истинският родител на планетата започва да се разширява, което е знак, че звездата умира. Тя се раздува в гигантска червена звезда, която обгръща неутронната звезда. Неутронната звезда поглъща червения гигант.
Днес Матусаил е затворен между две мъртви звезди. Оголеното ядро на червения гигант и неговия другар, пулсиращата неутронна звезда. Матусаил успява да оцелее. Но колкото и чудно да е миналото на Матусаил, то не може да се сравни с свръхестествената аномалия на един пулсар, намиращ се в съзвездието Дева. Отдалеч, един пулсар прилича на трептяща светлинка. Пулсарите излъчват смъртоносна радиация. Около тях няма място за планети, но все пак нещо пречи на този пулсар. Едно от обясненията е, че тази аномалия е предизвикана от планета. Но много от астрономите не вярват в съществуването на планети, обикалящи около пулсар. Причината за това е, че пулсарите се образуват при една невероятна експлозия. Когато една гигантска червена звезда избухне, едно колосално огнено кълбо, познато като супернова, изпуска такова количество енергия за минута, каквато генерира нашето Слънце за целия си живот. Когато една звезда се превръща в супернова, ударната вълна е толкова огромна, че едва ли някоя планета може да оцелее. Когато космическия прах се разнесе, това, което остава, е смачканото ядро на червения гигант, пулсиращо в средата на едно разширяващо се поле с отломки. Разпръснатата от колосалния взрив материя пада обратно върху пулсара и образува диск. Сред този хаос се въздига един нов свят, роден от огъня и разрушението. От трупа на бившата гигантска червена звезда се ражда едно планетарно зомби. Удивително е, че в такава среда могат да се формират планети. Ако сте на планета, обикаляща около пулсар, ще имате чувството, че сте в дискотека с много мощна строп светлина. Това е пулсарът. Радиацията от този звезден звяр разрушава необходимите за живота органични молекули. Пулсарът генерира много силни магнитни полета, които при неговото бързо въртене привличат всякаква материя. Електрони, протони, на които предават огромна скорост и ги запращат навън. Получава се нещо подобно на слънчев вятър. Трудно ми е да си представя, че има условия дори за прости форми на живот на планета, обикаляща около пулсар. Главно защото по време на пулса се получава огромно количество енергия, а извън пулса има тотална липса на енергия. Откриването на пулсарите показва как могат да се формират нови светове вследствие на разрушаване на звезда. Без значение къде възниква дадена планета, нейното раждане е изпълнено с опасности. Понякога силите са толкова големи, че краят на планетата идва преди нейното начало. През 2007, използвайки телескопа Gemini Nord, астрономите откриват нещо странно в клъстера Плеяди на 400 светлинни години от Земята. Една звезда, известна само с каталожния си номер HD 23514, е заобиколена от огромен облак с форма на поничка, съставен от прах и газ. Звездата в средата на поничката е на около 100 милиона години, което според астрономическите мащаби е възрастта на едва проходило дете. Нашето Слънце е 45 пъти по-старо. Условията са идеални за образуването на планети. Но спектралният анализ улавя нещо странно. Прахта е напълно пулверизирана. Обикновено една новородена звезда е заобиколена от млади планети.
Планетите се формират около младата звезда в първичния диск от прах и газ. След това, тези планети поемат движението си по орбити около звездата, често пъти много близо една до друга. Преди милиони години, две праисторически планети, въртящи се около HD 23514, се устремяват към апокалипсиса. Когато двете планети са твърде близо, приливните сили променят формата им от сферична в яйцевидна. Двете планети се унищожават, като образуват прах и отломки около звездата HD 23514. Там някъде има нова планета, за чието съществуване не знаехме преди. Това не просто е една планета. Това е нов тип планета. Земя. На стероиди. Аз ги наричам суперземи. Те са точно като Земята, само дето имат около 10 пъти по-голяма маса. В едно семейство суперземите приличат на нашата планета. Имат континенти, океани. Някои от тях може да са много сухи, като Марс. Планетите от друго семейство, които наричаме водни светове или океански планети, са напълно покрити с вода. Добре дошли на Gliese 581С. Тази планета е открита от Мишел Майор. С още две други планети тя обикаля около една много малка звезда. Тя е само на 20 светлинни години от нас, в съзвездието Везни, и е една от най-малките земни планети, открити извън Слънчевата ни система. Това не означава, че Gliese 581С е малка. Тя все пак е суперземя, с маса 5 пъти по-голяма от тази на нашата планета. Това, което вълнува учените, е възможността на нея да има вода. На една океанска планета е като да се намираш в средата на Тихия океан. Но около няма земя, само вода. А над главата синьо небе и пухкави бели облаци. Ветровете в този океански свят навярно са като земните. Това е прекрасно място за регати. Водата е перфектна, всеки ден небето е синьо, а слънцето сякаш е заковано. Идеално място за метеорологична прогноза. Никъде няма земя. Даже дълбоко под повърхността. Когато количеството вода е огромно, на дъното на океана налягането ще бъде от порядъка на 1 милион атмосфери. Това налягане ще компресира океанската вода до състояние, което наричаме лед 7. Това не е като леда във вашия фризер. Там молекулите на водата са смесени безразборно. Но когато създавате лед посредством много високо налягане, тогава молекулите на водата остават подредени. Мога да ви покажа кристал, който е много добър аналог на лед 7. Това е халит, по-известен като каменна сол. Възможно е лед 7 да съществува и в нашата Слънчева система. Една от планините на Юпитер, Европа, е възможно да има мантия от течна вода, покрита с дебела ледена кора. Налягането, което упражнява ледената кора, е толкова голямо, че е възможно съществуването на лед 7 дълбоко в тези неизследвани морета. Ако оголемим и размразим Европа,
ще получим воден свят, подобен на Gliese 581С. Всички знаем, че във водна среда може да възникне живот. В края на краищата, водата е съществена за живота на Земята. Където има вода, там има и живот. Не можете да намерите на Земята стерилна капка вода, освен ако сам не я сложите в микровълновата печка. В този воден свят би могло да има бактерии или други форми на живот. Но не всички суперземи са водни светове, в които има живот. Когато говорим за суперземи, обикновено имаме предвид две главни семейства. Предимно скалисти с малко вода и предимно водни с безкрайни океани. Но тук трябва да добавим и едно трето семейство. Или по-скоро много редки суперземи и подобни на Земята планети, които наричаме въглеродни планети. Една въглеродна планета не прилича на нищо, което сме виждали досега. Едно място с извънземна химия, но пълно с много земни богатства. Навсякъде в нашата галактика има планети, които са пусти, жалки и негостоприемни. Но науката е последите на един нов тип планети, които са истински съкровища. В нашата Слънчева система и във всичките звездни системи наоколо има повече кислород, отколкото въглерод. Но ако разглеждаме място във Вселената, където има повече въглерод, там образуването на планетите ще е твърде различно. Спектралният анализ показва, че на 26 000 светлинни години от нас, близо до центъра на нашата галактика, въглеродът е в изобилие. Планетите, формирани там, вероятно съдържат огромно количество въглерод. Утринното небе над една въглеродна планета би било всичко друго, но не и кристално чисто и синьо. Представям си жълта мъгла с черни облаци от сажди. Спускайки се по-надолу в атмосферата, виждаме езера, образувани от компоненти като метан и бензин. Представям си тези пенещи се отвратително миришещи гьолове с черна мътилка, приличащи на петролни кладенци. В атмосферата им има малко или напълно липсва вода. Въздухът съдържа въглеродни съединения. Метан, бутан, пентан, бензол. Всички тези видове въглеродни съединения, които се отделят в рафинериите за бензин. Един ден може да вали бензол, а на следващия – бутан. Колкото и извънземни да изглеждат въглеродните планети, качеството на въздуха им може да е познато на много от нас. Въздухът на много богатите на бензол планети би приличал на този в Лос-Анджелис. Високо съдържание на смог и твърди частици от автомобилните газове, с които, за съжаление, сме така привикнали. Въпреки замърсяването, повърхността на въглеродните планети може да блести. Бихте могли да видите диаманти, защото планетата вероятно съдържа съществени количества чист въглерод, а голямото налягане може да превърне чистия въглерод в диамант. В цялата галактика има екзотични планети като тази, чието тайни чакат да бъдат открити. Но астрономите няма да бъдат удовлетворени, докато не намерят свещения Граал, планета като нашата. Планета, на която има живот. Следващата Земя. Хората постоянно ме питат дали вярвам, че ще открием друга планета като Земята. Винаги отговарям абсолютно. Възможно е всяка звезда да има планети големи, приблизително колкото Земята. Смятаме, че по същество всяка звезда има по няколко планети с масата на Земята или на суперземя. Ако има, да кажем, 200 милиарда звезди в галактиката, това означава, че има 400 милиарда или повече Земи. 400 милиарда Земи.
Космическата обсерватория Кеплер е първата апаратура, способна да открие една от тези планети. Кеплер наблюдава в тъмното небе на съзвездието Лебед повече от 100 000 звезди, правейки снимка след снимка, минута след минута. Целта пред Кеплер е проста – да търси сред това 100 000 множество звезда, която потъмнява. Когато една звезда потъмнява леко, това означава, че пред нея преминава планета, закривайки част от светлината. От продължителността на потъмняването и от количеството блокирана светлина, астрономите добиват представа за размерите на планетата и за разстоянието й до звездата. Сходно на това е, когато през светлината на прожектор прелети малко насекомо. Когато планетата премине, се получава наистина мъничко потрепване. Това е много мощен технически похват, защото позволява откриването на планети, които са дори по-малки от Земята и обикалящи около звезди с размерите на Слънцето. Това е техника, която променя хода на науката. Вярваме, че през следващите няколко години ще открием обитаема планета. Учените предполагат, че Кеплер ще открие минимум 50 такива Земи. Един от големите въпроси, който стои пред всеки, който търси извънземен живот, е дори да открие живот, дали ще успее да го разпознае. Условията на една чужда планета могат да накарат живота да се развие по съвсем различен начин. Надявам се, че ще видим някакъв знак, от който космите на вратовете ни ще настръхнат. Какъвто и да е този знак, той ще бъде първата глава на най-великата научна приказка, разказвана някога. Преводач Пламен Генов. Текста четоха артистите Лидия Вълкова, Момчил Степанов, Мартин Герасков, тон режисьор Иван Драголов, режисьор на дублажа Милена Манчева, студио Медиалинк.